Моторист блъснал полицай на пътя и избягал от место происшествието. Инцидентът е станал вчера около 17 часа във врачанското село Рогозен. Униформените извършвали контролна проверка на пътя. Патрулът показал стоп палка, но мотористът вместо да намали, усилил скоростта, блъснал един от полицаите на пътя и продължил с бясна скорост. Пострадалият полицай е в болница за извършване на спешна операция. Видях как моториста блъска колегата съвсем умишлено, без да се подчини на подадения стоп сигнал и се отдалечава, без да спира и без да осъзнае това, което е извършил. С висока скорост се движеше, намали, когато видя стопалката и когато наближи колегата, усили мотора. В този момент инспектор Шереметов си помислил, че ще изгуби своя колега. Колегата падна, лежеше неподвижно на земята. Моторът е бил без регистрационни табели. Как да се спира един мотор? Особено когато няма номер. 50% номерата са им скрити. Това е често нарушение на пътя, особено в малките населени места, за да останат шофьорите анонимни или защото вече са нарушили закона. Такъв е случаят и от снощи. 23-годишният извършител е задържан за 24 часа. Той не притежава свидетелство за управление за съответната категория. Освен това е осъждан и има редица актове за превишена скорост, неправоспособност и шофиране без регистрационни табели. В малките населени места много зачестиха тези нарушения за нерегистрирани моторни превозни средства, не се подчиняват на контролните органи, най-вече с мотоциклетите. И искам да кажа, че той умишлено е демонтирал регистрационната табела, за да запази един вид анонимност и да не съвсем умишлено да не спира на контролните органи. Мерки трябва да се вземат, защото някои наши съграждани се чувстват действително безнаказани. Повечето от тях са с висящи дела и този младеж, значи, с арогантно и дръзко поведение. Това не му е, нали, пръв такъв случай. Системно караше този мотор тук и селото и то според мен предизвикателно. Точно по главната улица, където има най-много хора. Близък на извършителя отрича мотористът да е преказил полицай. Нека се докаже, че е станало това нещо така. Как е минал през полицай? Може ли да караш по пътното платно и да минеш през полицай? Как така се случват тия неща? Нека се докаже това нещо. Заради високата скорост на мотори, хората в Рогозен се страхуват да не се случи най-лошото. Ако не се вземат мерки, може да се стигне и до по-сериозен инцидент, може да загине човек. Според мен трябва да се промени нормативната база, да има някакви ефективни наказания в тези случаи. По случай е образувано досъдебно производство за причиняване на телесна повреда при управление на МПС, като наказанието според закона е от 3 до 12 години лишаване от свобода.